следващата група ще бъде представена отделно. Внимание! Добре, насочваме се към група номер 12. 12, предварителната програма. Това е кукерска група Дионисиев, Звънград, Сопот, община Сопот, ръководители Биляна Радева и Иванка Джигрова. Групата Дионисиев Звън пресъздава следната легенда. Добрин бил най-личният и виден момък в селото. Залюбил хубава мома, но зла участ ги сполетяла злияна. Завидяла на щастието им тя. Решила да отмъсти и сторила зло проклятие. Измрели много животни. Заледила се земята. Детски плач не се чувал. От мъка Добрин се поболял. А неговата майчица ни е давало сърце да го гледа така. И свикала всичките ергени и им рекла: женски дрехи се облечете, отерете кожите на измрелите животни и ги наложете на краката си. Направете страшни маски и ги турете на главите си. Окачете си на кръста хлопки, големи и шумни. Излезте на мегдана и вдигнете толкова шум, че и мишките да избягат. Сторили за ръката и чудото се случило. Ледът се пропукал, агънце избляло, злияна никой повече не видял. Но сега ние ще видим кукерска група Дионисиев Звън, град Сопот, община Сопот, ръководители Биляна Радева и Иванка Джигрова. Какво гледаш? Е, там гледай! Само ти ще снимаш. Thank you.
Представяме в момента кокърска група Дионисиев, извън град Сопот, община Сопот, област Пловдив. Номер 14.